What? Там се търкаля нещо от мен. Видеото е заснето на Acer Predator, любезно предоставен от Desktop.bg. Линк в описанието. Дами и господа, добре дошли в Guts and Glory. Това е една игра, която все още е в ранна алфа, както се вижда там горе. Там горе. И е безплатна. В информацията ще има линк, където може да се изтеглите. Трябва да се регистрирате в сайта. Тогава се изтеглите и може да играете безплатно. Но тази игра накратко е нещо като Happy Wheels, само че в 3D вариант. Което много хубаво, защото аз никога не съм играл Happy Wheels, пък камо ли нещо, което е 3D вариант на Happy Wheels. И мисля, че ще е яко. Видях едно две клипчета на нея, знам за какво стана въпрос горе-долу, но не си ме играл все още. Така че това ще бъдат първи стъпки в Guns N' Roses, щях да кажа след преди малко. Сега, тъй, имаме туториал, кога му трябва туториал, или туториал трябва да се заслабите. Така че Day at the Park, си изберем герой, само един всъщност, другите още не са налични. Та, окей, с това се върви напреде, хой! Упс, това явно правим така. Окей, добре, оп, изсипах това дребния. Не знам дали ми трябваше да го изсипах по пътя. Добре, това ми казва да хора насам. Трябва да обираме чекпоинтовете. И нали да завършим, ако може, цели. Но, обърках пътя. Не знам това дали има... Понеже знам, че... Е, това ли беше? Том-том! Това няма музика, ако има някаква музика, значи съм служил. Малек, прибих си. Служил съм музика. Добре. Не знам това дали има мултиплеер, както Happy Wheels има, примерно вие мога правите нива за мен и аз да ги играя. Мисля, че това все още няма. Не знам дали въобще ще има. Окей. Okay. Има някакви. Пропуснах чекпоинта, има триони. Бягай! Ой, майко, то малко се побърква. Боснах се в кащата. Как може още? Аре, бахай се, бе! Пак се боснах, много съм добър в карането на колело. О-о! Ой! Мисля, че в цето... What the... Да, газ! За цето спирам времето. И мога да мина по-бавно. Не ме режи! Аха! Изи! Рип крак, финал, тантарата! Много добър, така. Реди съм, давай. Аха. Така, то дърмя, няма ли спира се въз на аванта? Тога тук няма видя какво се случва. Но просто си карам боса по асфалта с колелото. Ауч. Йо! Не. Ей, някой ме стреля! Не ме стреля, бе! За малко да се застреляме. Чао, древен! Добре, това е прекалено лесно. Дайте нещо малко по-трудно. Аз все пак съм професионалист на Happy Wheels. Ничи си играя за втори път. Не знам дали трябва да се радвам да виждам уръдия или не. Но... Знам, че трябва да вляза и тука. Не. Не дей, бе! Ставай, бе! А, така, добре. Няма проблем. И сега! Така, всичко е... Не... Как може? Добре, бе! Обръща се по капак, по гръб, по гъс, по такова... И нищо няма. Пада леко настрани и вече все едно е застрелен. Я не чувствам, че това древния само тежи и не мога да мърдам. Махи се, бе, древен! Че се да ходиш. Аха! Да! Така, перфектно, всичко е част от плана. Отървахме се от малката напаст. Сега, нека ме стреля, бе. Нека ме стреля, ауч! Добре, ме стреля. What? Там
Там се търкаля нещо от мен. Защо гръмнаха, бе? Остана, бе! Holy fuck, стига, бе! Кой ме взривява, бе? Ти ли ме взривяваш, бе? При... Ауч! Това е поща, това е поща, това е поща! Добре, чакайте се. Не знам кой ме взривява. Това му казвам специални ефекти. Но ме взривява, бе. Добре, това беше реалистично. От една топка се разполових на две. Не ме би! Ааа, по пътя има нещо, бе. По пътя има... Това... По пътя има мини, нали? Не ме би! Ааа... Ааа, дребен! Не ме би, бе! Ааа, но! Добре, тук завива... Не ме закача, бе! Ауч! Майко, мил! О! Ха! О! Ей! Останах без крак. Така, така, така. Махаме се от тази противна попкофъргачка. Тук нали няма повече мини? Има мини! О! Има мини! За малко. Чекпоинт? А, тук има чекпоинт, добър. Така. Не сме да ме цели с тази топка. Fuck you, дребен! Треби. Това колело е живо. Демони. Демони. Така, поиграхме вармап. Добре, добре, стрелят ме. Просто газ. Тук има мини. Не стъпвай на мини. Те ме целят. Holy fuck! Минавам, пази се! Не ме взривявайте, ако обичате. Да, то дърви, не мога да го прибиете. Това се взриви пред очите ми. Аре, мах се, дървен нахалник. Това какво прави? Как въобще е възможно това, бе? Той е надолу, но иначе е нагоре, пък... Знаем, че... На шиповете не се веси. Спирачка! Къде са спирачките? А, това беше на коса. Не ме стреляйте, бе! Тук има мини. Без да умираме на мините. Спрете да ме стреляте. Добре, добре, така. Виждам финала. Не разбирам как така. Целях съм на решети, обаче гумите ми са здрави. Аре! Това беше лесно. Ауч! Ау. Оу! Ама само как се разпада на милиард частици. Electric Hero. Тип! A barrel rolling in the air keyboard. Ей, иди. Barrel roll. Трябва се върта. What? Оу. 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 Оу! Оу! Аз съм господ, бе! Мяу! Ауч! Не е време за... Аре, стани, бе! Добре, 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 добре. Аха. Уф! Не, не отцели! Ай! Оу! Йее! Чао, чао! Аха! Господ! Давай, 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 давай! Yes! От третия път! Ау! Ау! Как се уве... Къде? What an accomplishment! Yeah! Голямо постижение, брат! Това е Industrial Power! Така, до тук не съм стигал. Имам чувство, че не така става номера. А тук не съм стигал. Не знам точно какво става. Но предполагаме, че продължаваме напред.
О! Тук имаше бомба! Нищо не виждам! Може ли да виждам? Какво се случва? Пърчат ножове покрай мен. Ако може да виждам... Жив съм! Лета! Аз съм господ! Ай... Това ме беше чекпоинт обаче. Без паника. Сега, какво направих? Аха, добре, добре. Сега. Ау! Дай бе! Подай газ бе! Майко, мило. Е, сега. Сега е момента, който да блестя! Не. Как се отмати? Аре бе, мой човек, давай! Давай! О, ебе ми! По, как? Къде съм? Не ме би. Спри, ако обичаш. Да, не го би, не мен. Чекпоинт! Йей! What? И стия фентилатори. Фентилатор пауър! Минават топки. Hello? Къде съм? Оу, ау. Това май не трябваше така да става. Стия вентилатори. I believe I can be вентилатор. Holy fuck! Ауч. Добре, чакай топката! Добре, взимаме това. Бъди топка! Ти си топка! Кракай! Няма ли клякане, бе? Трябва да има клякане. Леко! Опръска на човека стената, бе. Давай, руска я, блят. Ей! Ой! Ай! Аре, бе. Бъди велик! Така. Да. Не, честно, бе. Ой, останах без ръка. Въпрос, много ми харесва, между другото, при всяко едно започване получавам едно стрело в задника, ете за късмет. Много ми е интересно, мога ли да мина? Не мога, няма значение. Следва, че нещо не съм питал, давай! Аре, бе! Мразя го това, бе! Перфектният момент, сега! Май, че е. Ноп, не сега. Жив съм! Дай, не знам как го направих това. Просто не умира! Аре бе! Аха! Yes! О, не! О, това е чекпоинт, добре. Това е чекпоинт. Аха! Майко, мило. Йей! О! Добре. Така, чакай сега да рестартираме. Трябва да отида там. Не ме режи. Не дей да ме режеш. Йей! Та-та-та-та-та! Това е... Малко прекалено много за моите възможности. Къде бях стигнал? Индустриал. Индустриал пауър май бях стигнал. Остават ми 1, 2, 3... Колко? 1, 2, 3, 4, 5 нива. И остават. Не забравяйте, ако клипът е харесал. Оставете един лайк и ако ви се гледате, още напишете в коментарите, защото имаме 5 нива, които мога да мина. Благодаря, че гледахте. Довиждане!